Добър вечер! Това е първата панорама за 2021. Какво ще видите днес? Избори, история, изпитания. Вицепремиерът Красимир Каракачанов е тук. Опозицията отвътре и отвън. Тук е Георги Свиленски от БСП. Брекзит, британците и българите. С Роб Диксън, посланик на Обединеното кралство, разговарях вчера. Светът след Тръмп. Писателят Владимир Левчев е тук в студиото. Вирусът, Япония и стратегията Сан Мицо. Журналистът Джуня Ябоучи. В началото вижте кратък откъс. Япония има култура на миене на ръце и дезинфекция. Липсва съпротива срещу маските. Има и строга социална норма, че трябва да се държиш като околните. Когато другият носи маска, е много трудно да не носиш и ти. И друга да има такава норма, но в Япония е много строга. Околните оказват натиск. Още ще видите, ако останете до край с панорама. А сега вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Добър вечер. Добър вечер. Добра дата ли е за избори 4 април? Дата като дата. Край на краищата, аз съм го казвал и друг път. По Конституцията на Република България, президентът е този, който насрочва датата. Честно казвам, можах да разбера защо не е на 28-ми, както обяви в началото, е на 4-ти и каква е разликата, но това е друга тема. Но в края на краищата, дали ще да бъде на 28 март, на 4 април, на 18 април или по-нататък, дата като дата. За избори, единственото, което трябва да бъде осигурено, е един нормален, честен изборен процес, в който хората да могат да гласуват, да им се осигури възможността да отидат до урните, защото знаете, че покрай пандемията има много хора, които се притесняват и с основание се притесняват, а най-вероятно най-притеснени ще бъдат членовете на секционните комисии. Защо не отидахте тогава на президента при консултациите да разисквате точно тези въпроси? Защото господин Василев познава българската родна действителност. Както се казва, отдавна съм в този народен цирк. И ми е ясно, че каквото и да кажеш на едни подобни консултации, най-накрая ще стане това, което президент е решил. А и като гледам как завършиха консултациите, мисля, че моята така прогноза се потвърди. Каквото и да кажат партиите, чухте различни мнения. Един иска едно, друг иска друго, трето. Един говори за края на май, друг говори за 28 март. Чуха се на различни дати. Накрая никой не беше споменал датата 4-ти. Президента си реши на 4-ти да направи изборите. Какъв беше смисъл тогава? При един път обявена дата да ходим на консултации, в които консултации виждаме, че нищо не произлиза. Защо ви е страх от българите в чужбина? Кой го е страх от българите в чужбина? Вие. Защо вие не подкрепите начин, по който българите в чужбина да гласуват по-лесно? Има поне два. Не знам кой ви го е казал. Това, ма, ако в България последните 30 години има политическа формация, която говори, работи и прави нещо за българите в чужбина, това е ВМРО. А защо да не могат да гласуват те по пощата или електронно? Първо, значи, не знам защо се създава това внушение, че българите в чужбина не могат да гласуват. Ще ви припомня закона какъв е. Правя го не заради вас, вие го знаете, заради вашите зрители. В страните членки на Европейския съюз могат да се откриват секции навсякъде, толкова колкото искат българските граждани там. Извън Европейския съюз, извън държавите членки на Европейския съюз, има определен брой секции. Както виждате и на последните избори, които бяха, на които българите в чужбина гласуваха, в чужбина гласуват, в различните държави гласуват 1% от българите, които живеят там. Така че секциите са достатъчни. Аз обаче не искам друго. Не българите да не гласуват, а това, което ДПС се опитва да лансира от 2015-16 година насам, е да възстановиме безразборното откриване на секции извън Европейския съюз навсякъде. Това знаете ли какво означава? Да се върнем малко назад, да не бъдем толкова късопаметни. Това означава една друга държава да организира изборния процес и да определя колко депутати ще има българския парламент. Помните, имаше времена, в които имаше по 170-190 секции в Турция, включително в градове, в които никой от нас не е чувал. Там се гласуваше на 120%.
И се гласуваше само за една единствена политическа формация. Да, ама сега има пандемия и в пандемията хората от Европа... Да, вижте, не може да правим законодателство само заради пандемията. Е, можем да направим... Има... Не го ли правите точно днес? Чакайте, вие променяте чакайте, днес, предлагате чакайте, да промените закона чакайте, точно заради пандемията. Аз не предлагам нищо да променяме. Заедно с ГЕРБ. Имаме изборно законодателство. Никой не е против българите в чужбина да гласуват, но в края на краищата няма как да се гласува. Датата е определена. 4 април. Айде сега ми кажете, вие, интелигентен човек, как ще се организира гласуването по пощата? Имате ли идея как да стане? Аз съм убеден, че и тези, които го лансират, и те нямат идея. Как? Примерно от Турция, или от Австралия, или от Америка, или от Германия ще се гласува по пощата. С коя поща? Как става контрола? Как се гарантира честността на този процес? А ако говорим за гласуване по пощата в България, мога да ви кажа какво ще се случи. Ще се случи една тотална манипулация. Електронното гласуване, както и машинното гласуване, които са една голяма дъвка, с която някои от опозиционните партии така разиграват сценки, извинявайте, но започват европейски държави, които не могат да бъдат упрекнати в авторитаризъм или в липса на демокрация, започват да го отменят, да го отлагат или да изразяват становище, че то не е сигурно и води до манипулации. Защо трябва да изпиеме Черно море, за да разберем, че е солено? До кога ние, българите, преди всеки избори, ще променяме законодателство, защото някой така искал и изважда съответните аргументи. В България практиката е, последните 30 години, закона за изборите се променя малко преди изборите в полза на този, който го променя. Нали изговорим за честен процес? Айде да оставим законодателство такова, каквото е, и ако има недъзи в това законодателство, да го променяме след изборите. Що не го направихме последните 4 години? Къде бяха сегашните апологети на промяна в изборния закон? Да промениме 2017 година изборното законодателство. Така че това за мен е една, как да кажа, една политическа дъвка, с която някой се опитва да си прави пиар и да се прави на добър. И да печели дивиденти. Разбира се, ние вече сме в избори. Спънаха ли изборите решаването на един стратегически въпрос, отношенията с Република Северна Македония? Някои казват, като ви дадоха сцена да се развихрите. Ние с вас се познаваме от студенти и вие знаете, че последните 30 години аз съм известен с няколко неща. Първо, че никога не съм си сменял партийната принадлежност, идеологията, сексуалната ориентация и футболния отбор, на който съм фен. Това, което аз сега говоря като вице-премьер, съм говорил и като студент, говорил съм го и като млад депутат, говорил съм го и като депутат в опозицията. А темата Македония е стратегическа за България, защото, както казваше бившият президент Стоянов, това е най-романтичната част, но и най-трагичната част, бих добавил аз, от българската история. Ние не можем да се съгласиме с това, което се случва в Република Северна Македония, и никакви избори не са причината, защото помните, че договора за приятелство и добросъседство беше подписан 2017 година. Август месец 2017 година. Така че тук става въпрос за принцип. И ако, примерно, някой се опитва да обяснят, че Каракачанов е лошия в България и той стопира политиците в Скопие да влязат с лачените обувки в Европейския съюз, вижте социологията. 84% от българите са против това да се прави компромиси с българската идентичност, българската история и българското национално достоинство. Да, ама вие като лидер, политик, трябва да си представите някакъв реалистичен изход от тази ситуация. Защото аз не си представям реалистичния изход на площада в Скопие тържествено да признаят, че са били българи до 44-та. Разбира се. Реалистичният изход е следния. И той е в спазването на договора. Договора, който е подписан на 1 август 2017 година. Защото мога да ви го кажа и като доктор по международно право, договорите, които са субект на международното право, се подписват, за да се изпълняват. За съжаление, в Република Македония смятаха, че ние подписваме един договор, но те могат да не го изпълняват. И след като ние не възразихме за членството в НАТО, с очакването, че все пак договор е скоро подписан и в най-скоро време те ще променят своята политика спрямо България, да не пропускаме. Ние говориме и за българи в Република Северна Македония. Защо забравяме, че там има хора, които и до ден днешен, въпреки всички превратности на времето, въпреки терора, който беше наложен след 1944 година в Титова Югославия, Титова Македония,
Хиляди хора бяха избити, други бяха пращани по лагерите, други бяха изселвани, уволнявани и така нататък. Все още има много хора, които наричат себе си българи. Ние нямаме ли ангажимента, поне моралния и исторически ангажимент към тези хора имаме? Аз си го представям по следния начин. Има подписан договор. Той трябва да се изпълнява и от двете страни. България го изпълнява. България не възрази, когато Македония трябваше да влезе в НАТО. Само че, за съжаление, забелязал съм, политиците в Скопие, това съм го забелязал не при това правителство. Ако бъдем честни и обективни, това правителство на господин Заев е може би най-кооперативното през последните 30 години. То най, как да кажа, търси някакъв компромис. Но когато ти направиш компромис към политиците в Северна Македония, те го възприемат не като жест на благородство и добронамереност, а го възприемат като слабост и незаинтересованост. Мога да ви кажа в областта на отбраната. Въпреки че до 2018 година контактите бяха изключително динамични, подписали сме няколко споразумения, след като Македония влезе в Европейския съюз, ни вест, ни кос. Те просто си казаха, България ни пусна в НАТО, сега ще ни пусне в Европейския съюз и ние ще продължиме с старата политика и по Тито-Тито. Тоест и след Тито с титовската политика. Спрямо българите и България. Ама не ви ли притеснява? Казахте Каракачанов лошия, с когото се оправдават. Не ви ли притеснява, че ако нещо се обърка в българската стратегия, вие лично ще сте човека, който ще трябва да понесе отговорност? Не, не ме притеснява, защото България има своя национален интерес. То объркането беше до сега. Тези 20-30 години или пък във времето на комунизма, когато нямахме политика и когато съобразявахме с Съветското посолство и с Съветския съюз. Сега, дълги години, се съобразявахме с едни други посолства и с един друг съюз. В края на краищата България има своето достоинство и тя трябва да обясни, че не е нормално. Една съседна държава, с населението, на което говориме един език, имаме обща история. Ние като седнем на преговори, говориме без преводач. Тази държава същата да продължава през образователната си система, през медиите, през културните си институции, филми, документалистика и така нататък, да насажда омраза към българите, към България и към всичко българско. Още това не... нещо няма как да продължава. И ние какво искаме? Ние не искаме, както те твърдат, да се откажат от своята идентичност. Не, не искаме нещо много просто. Да бъдат така добри, да създават своята идентичност от тогава, когато са възникнали условия за това. След като тази държава се е появила на политическата карта във времето на комунистическа Югославия. Преди това, да ми кажеш ти, че твоята идентичност датира от времето на цар Самуил или на Климент Охридски, и че Климент Охридски бил написал македонската азбука, и че цар Самуил, забележете, бил, айде, не само македонски цар, ами той воювал срещу българите и завладял цяла Северна България. И българите са татари, окупатори, убийци. Кому е необходимо това в Европейския съюз, питам аз. На нас българите не е необходимо. Аз искам още един важен въпрос да ви задам. Ще ви помоля за кратък, но ясен отговор, защото и той ще се появи в тази кампания. Трябваше ли България да праща милиарди за въоръжение по време на кампания, на пандемия, и беше ли това за сметка на военнослужащите и техните доходи и статут? Първо да довършвам се с едно изречение темата Македония, защото сме малко емоционални поне, това е нормално. Всеки българин, както казваше покойният ми дядо, всеки български род или с люката, или с гроба е свързан с Македония. Тоест, ако не произхожда от Македония, той има някой убит по време на войните за национално обединение, който е загинал за същата тая Македония. Ние не сме затворили вратата и ние не сме казали не. Ние казахме, коригирайте си политиката, редно е да се преосмисли това, което правите, и в дебата, и в преговорите, които продължаваме да водим, защото само до вчера беше тук техният официален господин Бучковски, бившия премиер на Република Македония, като официален техен представител, ние разговорите ги продължаваме. България продължава да има доброто желание. Но ние не можем да се съгласиме това да се случва, т.е. влизането на Македония в Европейския съюз, да се случи за сметка на омраза към българите и българите в Македония отново да са подложени на репресии. Защото виждате, че има списъци, които се публикуват с изявените българи в различни градове на Македония. С призив. Заплюйте ги, бийте ги, изгонете ги. Извинявайте, тази държава ли искате вие да пуснем в Европейския съюз? А по темата за армията. Първо, армията не е похарчила абсолютно нищо извън това, което е в бюджета,
което е определено в бюджет. Не само, че не е похарчил бюджета си, но успя да спести 300 милиона, които отделихме, т.е. не похарчихме и оставихме на разположение за борба с COVID-19. Разходите, които са направени, са разходи, които са гласувани още през 2018 година в българския парламент с проектите за модернизация. Аз винаги съм казвал, че българската армия беше най-пренебрегваната институция, защото години наред нейният бюджет беше рязан, личният състав беше изхвърлен на улицата. Само по времето на финансовия министър Дянков 40% от бюджета на Министерството на отбраната беше отрязан и респективно 40% от личния състав беше изхвърлен на улицата. Някои станаха пазачи, а други останаха гладни. А това е абсолютно незаслужено отношение към онази институция, благодарение на която съществува държавата България и днес. Първо, средствата, които са похарчени, не са за сметка нито на някакви заеми, които са вземани, както твърдяха някои опозиционни политици, подчертавам, извън парламентарни, лъжики откровенно. Те не са за сметка на борба с COVID-19. Това са разходи, които са гласувани още 2018 година. 30 години армията не беше модернизирана и техниката не беше ремонтирана. Искате в същото време да привличаме кадрови военнослужащи, да служат на техника, която не може да бъде използвана. Моят стремеж е бил не само да увеличиме доходите, и сме го направили. 4 поредни години по 10% се увеличават заплатите на българските военнослужащи. За да направим труда на военнослужащия заслужено платен. И все още не е. Другото, което сме направили за тези 4 години, по отношение на ремонт и модернизация на съществуваща техника. Няма авиационна платформа. Било хеликоптер, било транспортен самолет, било боен хеликоптер или транспортен, било изтребител или самолетите Су-25, които да не са ремонтирани. Същото правиме по отношение на сухопътни войски. Модернизацията на танковете Т-72. И това не е за сметка на заплатите на военнослужащите, напротив. Добре. Да чуем сега опозицията, като започнем от въпроса. Георги Свиленски, заместник-председател на парламентарната група на БСП за България. Здравейте. Здравейте. Това ли е въпрос? Не ви чух. Това ли е въпросът, казвам? Не. Не е това въпрос. Не е това въпросът. Въпросът е за 4 април. Дали и за вас тази дата е добра за избори? Ние сме казали, за нас няма проблем с датата. Всяка дата след 28 март е възможна, реална и ние приемаме. Хубавото на тази дата е, че в началото на този двумесечен период, който позволява Конституцията, т.е. много по-рано България ще се освободи от това управление. Ако обаче възникнат проблеми, свързани с тази дата, дали заради ковида, дали заради католическия Великден, дали заради нещо друго, кой ще носи отговорността за това? Президента ли? Какви проблеми, смисъл, могат да възникнат от датата? Президента изпълнява своите конституционни задължения, насрочва изборите, оттам нататък работа на изпълнителната власт е да организира изборите в тези 2-3 месеца, които предстоят, а работа на партиите и на всички участници е да се представят достойно в кампанията, за да спечелят народното доверие, народната любов. Така че не виждам абсолютно никакъв проблем нито в датата, нито в позицията и на президента, и на политическите партии, които до момента всички мислят, че подкрепят датата. Чухте и управляващите, опозицията, извън парламентарните сили, вероятно, също вече я приемат, така че мисля, че от тук нататък обаче трябва да видим какво се случва, за да може наистина, както каза и господин Каракачанов, на 4 април първо да дадем възможност на всички български граждани да излязат да гласуват, да излязат да гласуват спокойни, защото в последните седмици, месеци почва да се вкарва една теза, че изборите ще бъдат опасни, ще бъде опасно да отидеш да гласуваш, да участваш в секционните комисии. Кой я вкарва тази теза? Ами, кой вкарва тази теза? Който иска статуквото да остане. Този, който го е страх от промяната в България, защото тези хора, които искат промяната, трябва да отидат и да гласуват. Защо и вие тогава не подкрепите гласуването по почтата? Така още повече хора ще гласуват. Вижте, господин Василев, първо, гласуване по коя почта? Много правилно каза господин Каракачанов. Второ, кой ще гласува по почтата? Ние казваме, че и това го говорим от години назад, че първо трябва да се изчистят избирателните списъци. Абсолютно. Знае ли някой колко избиратели има в България? Какво гласуване по почтата, когато ние не знаем кой има право да гласува?
Искаме активна регистрация. И това са нашите, част от нашите предложения, които ще направим сега, когато се отвори въпроса за изборите. Видеонаблюдение подкрепяте ли? Видеонаблюдение. Подкрепяме всяка една мярка, която ще ограничи възможността от манипулиране. Защото другата теза, която иска да отклони хората от гласуване, това да се налага непрекъснато, че изборите ще бъдат фалшифицирани, че няма значение дали ще излезете да гласувате или не, резултатите ще бъдат променени. Затова ние искаме да дадем гаранции, че не могат да бъдат фалшифицирани изборите. И тук няма да съгласа с господин Каракачанов, който каза, защо трябва българите да изпият цялото Черно море, за да разберат, че е солено. Ами българите го изпиха, господин Каракачанов. Те разбраха, че изборите до момента се фалшифицираха в България. Кога е това? С фалшификации. От кога не мога да ви кажа? Я ще ви кажа. Така, президентските избори бяха ли фалшифицирани? С невалидните бюлетини, с висенето пред арена Армеец, с носенето на чували в зала Универсиада. Ето това българите го виждат и са загубили доверието. Това, което е работа на нас и на вас сега, е да върнем доверието на българите в изборния процес. Кои избори са фалшифицирани? Президентските бяха ли фалшифицирани? Вижте, господин Василев, аз не мога да кажа дали президентските или парламентарите, мога да говоря за протоколите. И ще ви извадя, и са ви изваждали, и са ви показвали и на местни избори, и на парламентарни. На президентски не съм виждал такива, между другото. Ако имат колегите, нека да ги покажат. Където са задрасквани, променяни резултати, оспорвани резултати. Така че, сигурно и в тези избори е имало някакви нарушения. Но големите нарушения са в парламентарните, местните избори, където властта така директно се усеща от българските граждани. Много кратка реплика, защото имам още... Тази процеса не е от 4 години. Аз съм бил в опозиция. Всъщност... От 11 години? Точно не, от 11. Не. Демокрацията в България от 30 години. Е, тук в това студио преди 30 години имаше едни циркове и бяха извадени много на първите свободни демократични избори за Велико народно събрание, когато стана ясно, че една партия, която сега е в опозиция и говори за това, че изборите не са честни, с буркани, капачки, компоти, тролюбио вече има бълза, купуваше изборите. Тоест, купуването на изборите не е проблем от последните 3, 4 или 11 години. Нека да си го кажем, да си го кажем честно. Аз съм готов, вие чукате на отворена врата, поне това, което ме касае мен и ВМРО. Ние винаги сме говорили, че изборите трябва да бъдат честни, защото сме били много тежко потърпевши от тези неща. Ние сме готови и сега. Всяко разумно предложение, което може да направи процеса честен и прозрачен, или максимално такъв да бъде, да го подкрепим. Господин Свиленски. Това е последно изречение. И единственият смисъл изборите да бъдат малко по-късно, беше, ако действително президента беше излязал с 5, 6, 7 конкретни, но отработени и смислени предложения, които да бъдат обект на някакъв дебат в тези 2-3 седмици, забавене, за да може да бъде прието нещо с консенсус в обществото, за да гарантираме честни избори. Ами ето, подкрепете това... изчистването на списъците. Мисля, че сте съгласни с това. Ние говорим това от много години, така че няма чуката в камера на отворена врата. Чукате. Да, ето, имаме новина. Подкрепете на видеонаблюдението. Защото всички съмнения са, когато се борят бюлетините, когато се пишат протоколите. Какво ви притеснява това? Недействителните бюлетини е другия проблем. Неотчитането на преференциите, 5-6 проблем подред. Това е машинното гласуване, за което вие казахте, така, че е спорно. Спорно. Други държави може би се отричат, но при тях ги няма, те го нямат този проблем. Когато нямаш проблема, нямаш нужда от машината. Наблюдавахме когато... избори в една голяма демократична държава и там все още има спорове, честни ли бяха или не бяха, но честни. Когато изборите... имаш 600 000 недействителни бюлетини, няма как. Готви ли се БСП да не признае изборите? Не, вижте, мисли ли такъв вариант? Ние не може да кажем преди още да са провели изборите, дали ще ги признаме или няма да ги признаме. Нека да видим. Ако ги спечелите, ще ги признаете. Нека да видим как ще се проведат. Как ще се случат изборите. Какъв ще е процесът. Ето този, за който говорим с господин Каракачанов. Участието, гласуването, невалидните бюлетини, протоколите, дали пак ще направим така? Ще направят така, че 90% от протоколите да бъдат грешни. Затова искаме изчистване на списъците, видеонаблюдение в секциите. Вържи попа да е мирно се, от хората са го казали. Защо трябва да правим непрекъснато някакви нови експерименти, които след това да се чудиме кой какво направил? Защо БСП държеше да изчисти отношенията си с президента по време на консултациите при работещи камери и микрофони? Ами защото непрекъснато, пак казвам, последните месеци
БСП атакувана непрекъснато и отвътре, и отвънка. Конфликт президента, конфликт с кметове, конфликти вътре в партията. Трябва един по един тези митове трябва да падат, защото БСП няма конфликт нито с президента, нито с местната си власт, нито с вътре в партията с членовете и с симпатизантите. БСП има една единствена цел. Да промени България, да даде ново управление на България. Управление такова, което ще даде ново здравеопазване, нов модел на здравеопазване, не COVID-кризата да ни завари неподготвени и да се чудиме болниците какви отделения да направиме, а това всичко да бъде подготвено. Нова система на образование, нова система на обществени поръчки, защото не може на 9 януари премиера да открива пътя за Рилския манастир и на 12 януари или на 10, когато беше вече скалата да е паднала и да казва всичко е окей, а това е първият етап от ремонта. Не може. Корупцията, господин Василев, убива хора. Преди известно време, преди 2 години, загина цял автобус пътници покрай Своге. Сега скала падна. Същото може да се случи. Един и същи министър, един и същи заместник министър излизат и обясняват на българските граждани къде са им отишли парите, а резултатите са видни. Пропаднали пътища, пропаднали канари, няма проекти, няма никакви... Заповеди не се спадат. Разбирате ли, че това нещо трябва да се спре? Аз не разбирам друго. Когато кажете, нямаме проблеми вътрешни с наши дейци и нямаме проблеми с наши представители в местната власт, тези проблеми мислите ли, че просто изчезват, като кажете, че не, очевидно имате? А вие защо мислите, че като говорите непрекъснато, че има такива проблеми, има такива проблеми? Аз не говоря, говори го кмета на Перник, става нещо какво с... Какво говори кмета на Перник? Говори. За какви проблеми? Вие да сте чули от смисъл проблеми вътрешно партийни някакви и не е мястото в медиите да се решават тези въпроси. Пак казвам, и ние като ръководство нямаме проблеми нито с кметовете, нито с... Понеже попитахте защо използваха камерите. Ето за това се използват камерите. За да се спрат спекулациите. Докато има спекулации, че има някакви разделения, до тогава ще се използват камерите, за да може тези спекулации да се преустановяват. Тоест няма уволнение на хора... отстраняване на хора от партията, няма отстраняване на местни лидери, няма случая в Пловдив. Има спазване на устав, спазване на правила, спазване на закони в държавата, спазване на предизборни програми. Това има. Ако някой нарушава тези неща... Има правила. БСП, ръководството на БСП, спазва правилата, защото както управляваш партията, така ще претендира след това да управляваш и държавата. Много кратко само. Кратко е това, че аз съм все пак историк по образование. 30 години наблюдавам политическия процес. Преди всеки избори партиите в опозиция казват, ние сме единствените, това ще направим, ще променим. Чудесни идеи. Хубаво. Само, че практиката показва, че в България и до ден днешен няма една единствена партия, която може сама да свърши всичко. Затова, ако помните още лятото, а е преди това и като политик в опозиция, съм казал, крайно време, брате българи, да разбереме, че не България е собственост на партиите, а партиите трябва да служат на България. И е редно да има един по-нормален диалог. Тези неща, които вие казвате, много от тях сме ги говорили и ние преди това. Срещу вашето правителство, примерно, било на Жан Виденов или на Орешарски. Крайно време е това политическо его и надмерване на величието да бъде сведено до един нормален диалог. Той би помогнал на гражданите. Добре. Не ви критикувам вас конкретно. Господин Каракачанов, с какво да говориш? С кого да говориш по тази тема? Кажете, кой отиде? Как ето, питам ви. Вие сте вице-премьер в това правителство. Поинтересувайте. Кой отиде и разписа акта за въвеждане в експлоатация на пътя за Рилския манастир? Кой заведе премиера там да го открие преди да е завършил ремонта? Добре. Кой аз направи, има ли хидрогеоложки проект? Тази фирма, на която всички възлагате, автомагистрали, знаете ли с какво разполага? Аз не възлагам нищо на автомагистрали. Знаете ли с какво разполага? С трима инженера. Така. Мога да ви дам много примери от времето на Орешарски или на Жан Виденов или на Станишев, в които пак да знам кой. Няма смисъл от тези въпроси. Ама добре, давайте да се променят тия неща. Как логичното, става промяната? Промяната става на кога? Избори. На изборите, ама изборите ще свършат и пак ще се окаже, че няма да има една партия, която да може да каже, ето, ние сме единствените и ние ще оправим България. Така ще реши българския народ. Добре, казваме какво трябва да се оправи. Нормално е. А българския народ ще реши така. Ама никой не казва, че за да оправим тази държава, трябва да си спомниме приказката за неволята от първи клас. Изчупената каручка, докато да си запретнем българските ръкави
и с български ръце, воля и дух да я оправиме. А това може да го направят всички заедно, а не всеки срещу всеки. Добре. Така няма да стане 30 години го гледаме мача. Така е. Гледаме. Добре. Така е. Добре. Така, аз съм съгласен, само че... Всеки мрази другия, насажда омраза. Нищо напротив, ето сега вие ще дойдете. Не, искаме да се спазват законите, искаме да се спазват правилата. Това искаме. Добре, благодаря ви за сега. Искам да видим новия британски посланник. После пак ще говорим за Брекзит, за COVID, за ваксините, за български език и не може да повярвате статуите на Уилям Гладстоун. Разговаряхме вчера. Господин посланник, за нова година британците получиха сделка за Брекзит. Това краят ли е или само началото на проблемите, които носи Брекзит? Първо, чудесно е, че имаме сделка. Тя носи сигурност на гражданите, на фирмите, на Обединеното кралство и неговите европейски партньори. Сделката урежда нулеви тарифи за двете страни. Това никога досега не е договаряно при търговски преговори от такъв мащаб. Само за миналата година търговският оборот между Обединеното кралство и Европейския съюз е 688 милиарда лири. Гражданите получават сигурност за бъдещето. Британците в България и многото българи в Обединеното кралство. Сделката ни позволява да продължим уверено напред. 2021 ще бъде важна за Обединеното кралство. Поемаме председателството на G7 и на Съвета за сигурност, както и домакинството на глобалната конференция за измененията на климата COP26. Да, но за българите ще бъде по-трудно да работят и по-скъпо да учат в Обединеното кралство. Ето една от целите на Брекзит изпълнена, нали така? Има ирония във факта, че напускаме Евросъюза, когато в най-реален човешки план Обединеното кралство и България са по-тясно обвързани от когато и да било. Над 200 000 българи живеят в страната, а над 15 000 британски граждани живеят тук, в България. Тези връзки между двата народа са най-важни. Споразумението за оттегляне от Европейския съюз дава на онези български граждани, които вече живеят в Обединеното кралство, сигурността, че ще продължат да работят, да живеят, да учат, да отглеждат децата си, да имат достъп до националната здравна служба, както досега. Естествено, има и промени. Именно за това предприехме този процес, да намерим нови подходи. Много сме доволни, че новата точкова имиграционна система, визите за студенти и за сезонни работници, позволяват на българските граждани да живеят и да работят при нас. Оценяваме положителния принос на българите към нашата страна и много искаме тези взаимоотношения да се развиват успешно и занапред. Да разбирам ли, че малко ще се промени за българите, които вече живеят в Великобритания, а повече ще засегне онези, които искат тепърва да живеят, работят или учат там? Българите, които към края на 2020 са живели в Обединеното кралство, имат право до края на юни да се регистрират по схемата за уседналост. Както казах, това ще защити техните права. Нещо важно и положително. Същото важи и за британците в България. Изказвам голямата си благодарност на българските власти за сътрудничеството при уреждането на тези въпроси. Промени, разбира се, има. Те се отнасят до желаещите да се преместят в нашата страна от сега нататък. Ние сме отворена, гостоприемна страна. Искаме хората да продължат да идват, да живеят, да работят или да учат в отличните ни университети. Това вече ще става обаче по различен начин. Но възможността за българите остава. Сега за британския подход към коронавируса и ваксините. Той потвърждава ли или отхвърля мнението, че британците ще бъдат по-добре без Европа? Положението с коронавируса в Обединеното кралство в момента е особено тежко. Не само у нас. Наложи се да въведем строги мерки. Стремим се да спазваме стриктно ограниченията.
Един от положителните ефекти от напускането на Евросъюза беше, че успяхме да разрешим употребата на ваксини и да започнем вакцинациите възможно най-бързо. Към сряда в нашата страна са вакцинирани с първа доза над 2,5 милиона души. В кризата с коронавируса Обединеното кралство доказа, че е открит, активен и важен играч на международната сцена. Например, осигури 500 милиона лири в подкрепа на световните усилия за разработване и разпространение на ваксините. Осигурихме и допълнителна помощ от 1 милиард долара. Така, над 1 милиард дози от ваксината ще достигнат до 92-те най-бедни страни в света. Наред с усилията на блестящите ни учени, които работят с учените по цял свят, това показва как в борбата с COVID ние сме важен, открит и активен световен играч в сътрудничеството с нашите партньори. Но оценявате ли факта, че ваксините не са постижение само на една страна, а са плод на европейско и международно сътрудничество? Разработената в Обединеното кралство ваксина е плод на уменията на учените, които живеят и работят в нашата страна. Можем да се гордеем с оксфордската ваксина. Но тя е на Оксфордския университет и AstraZeneca. Разработена е в сътрудничество с партньори по цял свят. Ще се разпространява не само сред британците, но и по цял свят. Ето как в кризата с COVID се откроява нашата роля в света. Обединеното кралство беше ключово за влизането на България в Европейския съюз. Вие сте завършили история и знаете колко изключителен беше този момент, защото британците и българите рядко са били съюзници. И сега разделяме ли се отново? Категорично не. През последните години изградихме задълбочени отношения. Значително беше подкрепата на Обединеното кралство за евроатлантическата съдба на България, на която все така държим. Продължаваме да си сътрудничим в редица области с нашите български приятели и партньори. Няма смисъл да се връщаме към минали етапи. Откриват се възможности сега, в особено близките ни отношения в сигурността, в растящата търговия и във връзките между нашите народи. Те имат огромно значение на най-лично и емоционално равнище. Някои българи, включително посолството в Лондон, студенти, интелектуалци, не харесаха това, че при вас се свалят статуи на Уилям Гладстоун, човек с принос към българската история. Предлага се дори статуите да бъдат пренесени тук. Вашата реакция каква е? Много хубав въпрос. Като човек с интереси в историята, но и като дипломат, с интерес да развие партньорства, които да пребъдат отвъд миналото, виждам тук три неща. Сложността на историята, значението на гледната точка, как родното място определя тълкованието на историята. Виждам също, че историята не е игра, при която един печели само, когато губи друг. Възможни са различни тълкования на личности и събития. Например, аз съм израснал с представата за Гладстоун като за велик либерален държавник от 19 век. Застъпвал се за автономното управление на Ирландия, укрепил демократичната ни система. Но едва в хода на подготовката ми за България научих, че за българите Гладстоун е застъпник за техните права и свободи. Има обаче и друго виждане за неговата личност, развило се напоследък във връзка с семейната му история. Баща му е бил крупен робовладелец на американския континент. А самият Гладстоун се застъпва за изплащане на обезщетения на бившите робовладелци след отмяната на робството. Мисля, че днес основателно оценяваме това като ужасяващо. Затова за мен е важна способността да разбереш различния поглед и гледната точка на другия. Като говорим за гледни точки, вие учихте български език и култура още преди да пристигнете. Напълно ясна ли е България за външния наблюдател? Хубав е този въпрос. За мен работата на дипломата, освоил в някаква степен езика, с познания за историята и с подкрепата на отличния си екип,
е да се опита да разбере, да обясни и дори да направи опит мъничко да повлияе на страната, в която работи. Приемам като огромна привилегия възможността да опитам да постигна това в България. Имам още много да уча и се надявам да успея. Владеенето на езика помага. Познаването на историята също. Да излезеш от обичайната ти среда. Да обиколиш страната. Опитвам се да го правя при всяка възможност. Имате ли вече любима дума или фраза на български? Започнах да уча български преди година. Езикът е прекрасен. Научих много думи. Като дипломат, много ми харесва думата впечатление. Защото аз много искам да направя добро впечатление тук в България. Харесвам и думата и особено много харесвам думата ужас, която ми звучи чудесно. Четох доста българска история и литература. И мисля, че Вазовото дава отлична представа за силното чувство за национална идентичност на българите. Като дипломат мога да се свържа с това чувство чрез езика. Аз съм българче. Да, съм българче. Харесва ви, значи? Да, харесвам го. Учих го в началото на обучението ми по български. И с голямо желание продължавам да уча. Сега започнахме темата с посланника за свалянето на статуите и културните войни. Ще продължим и с писателя Владимир Левчев, който живя дълги години в Съединените щати. Колко? Горе-долу? 13. Но съм се върнал вече от 13, така че... Да. 13 там, 13 да. Тук. Дано не е, как да кажа, фаталния момент точно сега да говорим за Америка. И преди Тръмп беше Америка разделена от културни войни. Въпросът е задава ли се примирие след Тръмп? Да, въпросът е много сложен и ще се опитам така по-надолго да отговоря на него. Първо, господин посланник много добре се справи като дипломат с въпроса за глас, то мисля, защото успя да отговори без да разгневи нито една от страните. Споровете за тези за тази така ревизия на историята са много емоционални, които се водят и в Съединените щати, както знаем. Друго нещо, което така може би една връзка да направим с изборите. Между другото, в Съединените щати винаги е имало гласуване по почтата и винаги е имало, сега винаги не знам колко винаги, но поне откакто аз се знам, и машинно гласуване. Освен това, аз първи път чувам да се оспорват избори, както сега стана, разбира се, от президента Тръмп. Дори преди, когато Гор и Буш накрая имаше много сложен момент, когато обаче разликата беше няколко стотин глас в Флорида. Тук има 7 милиона преднина на Байден. И това го казаха редица съдилища в страната и Върховния съд. Впрочем, Върховният съд е доста консервативен. А също така Върховният съд, разбира се, реши проблема между Буш и Гор преди. Да. Колко години минаха. Но става дума, че аз бъде почувам да се оспорват така яростно избори. И между другото, за съжаление, това, което обединяваше метежниците в Капитолия на 6 януари, това си беше един метеж и то кървав, беше това, че те абсолютно смятаха, че тези избори са фалшифицирани, откраднати от Буш. Обаче, ако се задълбаем напред в културните войни, за които вие говорите, имаше едни, които събарят статуи и едни, които штурмуват Капитолия. И въпросът е как да избере човек между две радикални варианти. Значи, тези културни войни започнаха още с края на студената война. И за сега и те са една студена война. Дай Боже да остане студена, защото имаме ето случай, когато се преминава шокиращо границата. Обаче, 90-те години имахме от една страна едно възраждане на религиозния фундаментализъм. Както ислямски, така и християнски. От друга страна, тази постмодерна академична левица и с
наблягането върху политическата коректност и върху... Той има там феминизма е много силно застъпен и изобщо правата на малцинствата, расови, класови и сексуални. Не? Това е едната... Но разбира се, тази левица академична говори един език, което трудно разбираем от традиционната база на левите, която е работническата класа, дори така дразнещо не разбираем за тях. И много от тях преминаха в дясно. Сега обаче този културна война вече приема много драстични размери, според мен, и опасни. Тя не е само в Съединените щати, тя е в целия западен свят, мисля, но там особено много. Защото днес и крайно дясното, и крайно лявото стигат до големи крайности. Ще почна с крайно лявото, защото там крайностите са повече така, в символите. Нали, не мога да приема обезглавяването на статуята на Колумб или някакъв исторически ревизионизъм, да се от гледна точка на съвременните представи за политическа коректност, да се инкриминират класически произведения на литературата или пък хора да се уволняват по причина на, нали, заради техните възгледи. Друг е въпросът, ако се разбира се инспирира насилие. Това е вече съвсем друг въпрос. Тук, при това положение цензура естествено трябва да има, защото той е незаконно. Така, политическата коректност. От друга страна обаче дясното, крайно дясното също премина в едни територии, които са много далеч от класическия консервативизъм. Конспирациите ли имате предвид? Не само конспирациите. Значи това е едно на ръка. Да, значи метежниците бяха един конгломерат от хора, много опасни някои от тях, въоръжени милиции, които директно искаха насилие. Бели расисти и QAnon конспирацията, която е най-наудното нещо, което аз някога съм си представил, че е възможно да се вярва от толкова много хора. Това е една конспирация, според която света се управлява от една тайна група от педофили и канибали, които включват, освен демократите в Съединените щати, Папа Франциск, Том Хенкс и така нататък. Нали? Това е, нали, една наудна теория, според мен. И също така, разбира се, Джордж Сорос, той е основният враг на крайната десница в щатите, както и у нас е основен враг на някой. И Бил Гейтс, който искал да чипира, да ни чипира всички нас с ваксини. Всичките тези конспиративни теории са събрани в едно и отгоре на това Доналд Тръмп като някакъв месия, виждан от тези QAnon хора, които вярват в тази конспиративна теория, който ще спаси света от този сатанински заговор. Обаче, вижте каква е ролята на глобалните платформи. Те като че ли издигнаха Тръмп преди 5 години, а сега директно го режат, да, и отрязват неговото право на изразяване. И сега въпрос е, това не е ли опасно? Защото ние знаем какво е държавна цензура, но частната не е ли по-опасна? Да. Значи, да, това е спорно, дали това е цензура. Наистина е цензура в известен смисъл, но те ще кажат, тук става дума именно за така inciting violence, т.е. насилие се пропагандира и се потиква хората към насилие. За социалните медии, това е изключително важен въпрос. И сега покрай пандемията много въпроси, които много процеси, които вече се развиваха, страшно се ускориха. Един от тях е така, миграцията ни към електронното пространство, която вече става и в университети, и в компании, и навсякъде. Но другото е, че сега обществения форум, или агора, както искаме да го наречеме, е със социалните медии. Нали? Но това не са медии. Това не са медии на практика. Защо? Защото това са по-скоро места, където хората изразяват своите мнения, както, нали, ние тук правим във вашето предаване, но там няма граница между новини, между факти и мнения. Ами, вие в едно стихотворение виждам тук, в тази стихосбирка Писмо в небето, вие сравнявате стената във Фейсбук с Берлинската стена и Китайската стена. Не, аз не ги сравнявам. Това е една поредица от стени, които там са описани. Стените, които разделят, стените, които и
всъщност, парадоксално, ние казваме, че се срещаме на стената във Фейсбук, но стената е символ на място, което разделя, не събира. Ами, да не се окажат тия стени по-опасни? Ами, възможно е. Възможно е, защото има възможност съответни групи от влиятелни хора или влиятелни хора да създадат една алтернативна реалност направо. Първо, че имаме алтернативни факти, т.е. как може да има алтернативни факти? Факта е факт. Може да има алтернативни мнения или интерпретация на фактите, но факта, ние ако не се съгласяваме за основните факти, нали, че Земята е кръгла, она е плоска, нали, че Слънцето изгрява от изток, не може да имаме никакъв спор. Може да имаме само война. Нали? Америка не дава ли тон на целия свят по този начин нещо да промени? Значи, много е сложен въпрос, пак казвам, защото тези социални медии, те не са медии, но те са общественото пространство в момента. Обаче те са частни компании от друга страна. И там законодателството първа сега се създава за тези неща. И не знам, наистина е опасно. Нещо искате да кажете ли кратко? Не, усмихнах се, като каза господин Левчев, факта е факт. Или го приемем, или не го приемем. Връщайки се към темата Македония, това са фактите в общата история и трябва да ги приемем и те, и ние. Да не го отклоняваме. Темата е много интересна. Въобще Америка е една много интересна тема в момента, да не го отклоняваме. Въпросът е на къде отиваме. На къде отиваме обаче с цялата тази работа? Защото ако човек може да повярва във всичко, той може да направи всичко. Ами трябва да има разговор, трябва да има толерантност. И аз пак казвам защо новата крайна десница и така национал популизма всъщност е рязко различен от традиционния консервативизъм. Какво е традиционният консерватор в западния свят? Е, да кажем, човек, който е за спазване на религиозния морал, в християнски най-често, или и законодателния, законовия ред. Нали? Това са основните неща. Ако говорим за религиозния морал, аз мисля, че една така квинтесенция на християнския морал е, когато в Евангелие от Матея Христос казва: обичайте враговете си, добро правете на тези, които мразите, молете се за тези, които ви обиждат. А как се съчетава това с ние сме над всичко, всички други трябва да се убият или да се да няма разговор, да имаме война? Защото някои хора в крайната десница буквално говорят за гражданска война. Вече, тази културна война вече не е само... И по този начин аз искам да кажа, че и крайната левица, и крайната десница режат кола, на който седат. Крайната левица с цензурата, защото поради политическа коректност, защото това е кръгълния камък на демокрацията и на либералната демокрация, на свободата е да има всеки право на свобода на изразяване. Разбира се, тук изключваме, когато човек го използва за престъпни цели. Но десните също. Християнските ценности и сега много консерватори в Съединените щати, в Републиканската партия, рязко се разграничиха вече от Тръмп след метежа, който стана. Добре, може ли да обобщим с по едно изречение от всички? Всички говорим цяла вечер, че трябва да разговаряме. Въпросът е, можем ли? И вие говорихте за това, и вие говорихте за това, и вие говорихте за това. Но можем ли? Можем ли с една дума да кажем, можем ли да разговаряме от тук нататък? Възможно ли е това? Ами аз за това дадох, например, английски посланик, но този дипломат човек, разбира се, който успява така да отговори на въпроса за глас тон, който да не обиди никоя страна в спора. Възможно е, и не само, разбира се, трябва да има дипломация наистина, а не гражданска война. С две думи, трябва да можем. Да, това е правилната констатация. Трябва да можем, защото няма друго решение. Варианта, при който някой ти взема думата и ти затваря устата, дали ще е конкретен случай с бивши американски, той също с още настоящ американски президент, или в това време, което поне ние тримата помниме, времето на комунизма, когато нямаш много право да говориш, особено ако не е правилно. Но нямаме друг вариант, освен да разговаряме, за да търсиме общото решение. Ами, да се надяваме, че е така. Сега, благодаря ви за участието, господа. Ние завършваме с нещо интересно. Япония, целият свят казва, че там има успех с коронавируса. Сега един японски журналист казва какви конкретно са фактите и как Япония
е успяла да създаде своето послание спрямо тази болест. Мисля, че е добър финал. Тук вирусът взима малко жертви. Япония има застаряващо население, 18 пъти по-голямо от българското, но дневната смъртност не стига 80 и при най-големия пик. Затова светът хвали японския успех. И японците ли виждат успех? Ако е така, откъде дойде той? Всъщност, не са много японците, които виждат успех в справянето с коронавируса. Да, в Япония няма бум на заразените, като в някои европейски държави или САЩ. Но в момента в почти цялата страна има ръст на случаите, особено в най-гъсто населените места. Над 2000 в Токио и над 7000 в цялата страна дневно. На 7 януари японското правителство обяви извънредно положение за района на Токио. Знам, че броят случаи на глава от населението все още е нисък в сравнение с вашата страна, например. И аз бих искал да знам защо. Причините се търсят в два аспекта – институционален и културен. Ябучи следи науката и здравеопазването в японската обществена телевизия NHK. Журналистът обяснява логиката на японските мерки. А тя е проста. Трябва само да избегнеш Сан-Мицу. Сан-Мицу е средата, в която COVID-19 се разпространява лесно. Струпване на хора, близък контакт и затворени пространства. На английски три съта. На японски три е сан. Съответно, три елемента, които улесняват разпространението на заразата. Японските специалисти от Центъра за контрол на инфекциозните болести разработиха понятието. Те откриха, че заразата се предава интензивно на места, където са налице тези три елемента. Например, малки стаи, пълни с хора без вентилация. От тогава Сан-Мицу доби известност, включително и чрез Световната здравна организация. Правителството и местните власти започнаха да насърчават доброто проветряване, за да избягват подобни ситуации. Днес трудно ще намерите ресторант без вентилация в Япония. Властите разгласиха Сан-Мицу и хората го разбраха бързо. То стана и израз на годината. Но и традицията помага. Например, японците се мият често и ръкуват рядко. Не може и да се подцени фактът, че Япония има добър достъп до медицинска грижа и лекарите и сестрите работят усърдно в битката срещу COVID-19. Колкото до културните аспекти, Япония има култура на миене на ръце и дезинфекция. Липсва съпротива срещу маските, има и строга социална норма, че трябва да се държиш като околните. Когато другият носи маска, е много трудно да не носиш и ти. И друга да има такава норма, но в Япония е много строга. Околните оказват натиск. Но има ли хора или групи, които оказват съпротива на маските? Почти всички носят маски във влака или в магазина. Дори без коронавирус, японците обикновено носят маски през зимата. Свикнали са и малцина ги отричат. От самото начало носим маски на работното място, където прекарваме близо една трета от деня, цели 8 часа. Как японците реагират на вакцинацията? Мнозина изглежда искат да се вакцинират. Според нашите анкети, около една трета. Репортажите ни за ваксините се гледат много. Някои ги наричат лъч надежда, особено в икономическите сектори, за да се задвижи икономиката. Въпреки това, някои са против ваксините, защото имат опасения за безопасността им. Как японските власти градят публичното си послание? Чрез надежда или чрез страх? Използват и двете тактики. Японското правителство и местните власти опитват да налагат ефективни мерки, слушвайки се в съветите на инфекционистите. Усещането за криза го има. Посланието е, ако не ограничим заразата, здравната система ще се срине и повече хора ще загубят живота си.
И още, трябва да преодолеем тази трудна ситуация, за да можем да открием Олимпийските игри. Понякога акцентират и върху надеждата за близкото бъдеще. Въпреки това, правителството и местните власти имат притеснения, че ако се спре всякакво движение, икономиката ще изпита трудности. Затова предприемат кампании като «Излез да пътуваш» и «Излез да ядеш», като същевременно налагат мерки за противодействие на инфекцията. Така, сякаш настъпват едновременно и гъста, и спирачката, и усложняват посланието към населението напоследък. И накрая, как ни променя пандемията? О, труден въпрос. Смята се, че японското общество се променя. Тенденциите водят към повече дистанционно обучение и работа. Въпреки че пандемията потвърди важността на човешките връзки, все повече хора се изолират. Например, в нормална година хората празнуват Нова година в родния си град. Тази година имаше призив да се ограничат пътуванията и мнозина не се прибраха от дома. Друг пример. Навръх Нова година много хора посещават светилища и храмове. Не и сега. Те първо ще видим дали тази култура ще се върне след като пандемията бъде овладяна. Но според мен, тенденцията ще продължи. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.